Убиха Красимир Каменов Къру, жена му и още двама при атентат в Кейптаун. Висшите магистрати обявиха, искането за отстраняване на главния прокурор е допустимо. Това бяха само част от акцентите в новините в 19. За трусовете във властите, атентата и политическата обстановка в студиото на БТ новините е бивши директор на Националната следствена служба Бойко Найденов. Добър вечер и добре дошли. Че ли има някакви индикации за полиорган на недостатъчност в държавата? В този ред на мисли, това убийство, което се случи днес, изненадващо ли е част от общите очаквания ли е? Или просто става въпрос за криминален инцидент? Без да имаме някаква специална информация, в тази ситуация във всеки случай може да се свържи с като един елемент от пъзела, който се нарежда в момента в нашата страна, тъй като той беше сочен като свидетел, като поръчително убийство, като какво ли не, и изведнъж се случва това. Аз лично не бих могъл да подмина версията, че е свързано с настоящите събития. А каква информация е текла за него? Защото, питам ви, защото вие познавате много добре и сте част бил и от следствието, и от прокуратурата. Какво се знае, като почнем от генезисата до днешния ден? По мое време, докато аз работех в прокуратурата, това беше част от оперативно интересните лица, които бяха задържани във връзка с наркоразпространение и така нататък. Какво стана с делата, не знам, тъй като аз напуснах, но до настоящия момент знам, че живееше в чужбина и беше издирван от Интерпол за различни престъпления. Тоест това, че живее в чужбина, означава ли, че няма активност на територията на България? Не, в никакъв случай това не означава, тъй като знаем, че в съвременния свят изобщо границите, разстоянията не са нищо. Той може да ръководи цял бизнес, престъпен или не престъпен. А като го ръководи, т.е. какво сега може да очакваме? Какво, в разместването на пластовете сега какво може да очакваме? Най-тежкият вариант, който аз се страхувам дори да си го помисли, че може да се върнем към 90-те години, ако започнат разчистване на сметките по този начин. Тъй като доскоро нямаше признаци на такъв вид дейност, поне в нашата страна, слава Богу. Но от 1 май насам държавата не е същата в този смисъл. Видяхме, че имаше взрив. Какъв беше, защо беше, до момента ние не знаем. И в момента за мен изключително силна ролята е рязко повиши значението на министъра на вътрешните работи, където принципно трябва да бъдат разкрити, като започнем генезиса на тези вътрешни противоречия в прокуратура, в съдебна власт, в взривове, кой, защо, как го направи, какво се случи след това, взаимодействията, легални и нелегални, между магистрати и политици. Тоест трябва да го направи това вътрешното министерство, като препоръка ли го, дава? Задължително, тъй като именно в момента точно службите за сигурност трябва да бъдат супер активни. Не може да се изчаква. Не може да се тупка топката и да чакаме нещата да се случат от само себе си. Все пак ние сме държава. Ние сме държава, която има огромни бюджети, огромни брой служители, заети с тази работа. Те трябва да оправдават това, за което са назначени. Добре, да погледнем към днешното решение на Висшия съдебен съвет, с което определи като допустимо искането за оттеглянето за оставката на главния прокурор Иван Гешев. Как ще коментирате това? Да, то чисто процедурно то е допустимо. Аз няколко пъти споменах доколко този Висшия съдебен съвет вече е легитимен. Най-малкото в очите на хората, тъй като, вижте, години наред за такъв тип сигнали и много по-силни сигнали те си правеха изобщо, че не съществува. А как ще завърши това според вас? Премерване на силите. Чиста математика, дали ще съберат необходимите брой гласове или няма. И в този смисъл може ли да се очаква някои от основните действащи лица? Гешев, Сарафов, Ясен Тодоров да остане на мястото си? Аз лично няколко пъти го споменах, че чисто от етична гледна точка едва ли някой от тях би могъл да продължи да изпълнява тези функции, които до момента изпълнява. Но в крайна сметка Висшият съдебен съвет трябва да го реши. Дали и този Висшият съдебен съвет има моралните, етичните качества да продължи да работи, но той дори с чисто юридически с изтекъл срок, това е друга тема.
Има промени в момента, които се предлагат, така че този и следващи прокурори, просто да не попадаме в такъв казус, в който се намираме в момента, да има шанс да бъде разследван, да му се иска оставката по по-лесен начин. Вие смятате ли, че с предложението съдия, наказателен, който да изпълнява за кратко време ролята на прокурор, да разследва главния прокурор, т.е. ще има достатъчно много смелост, ще придобие смелост и законодателно това нещо ще му бъде гарантирано, за да изпълни тази работа. При сега действащата законово устройство, може би това е единствения работещ вариант, тъй като няма как подчинена на прокурора да го разследва. Било то следовател, било то прокурор. Но фактически, според мен, във всеки случай държавата трябва да отиде и направи много по-големи крачки напред. Изобщо дали такава фигура трябва да съществува един безкрайно властен човек. Главен прокурор, говорим за главен прокурор. Дали не трябва да се приеме една друга редакция на Конституцията, където прокуратурата е към съдилищата, т.е. във всеки едно съдилище ще има някакви прокурори, които ще вършат своята работа и ако не я вършат, те ще бъдат, разбира се, освобождавани. Самата фигура на главния прокурор вече е притеснителна. Не говоря за Иван Гешев, не говоря за който и да е, нали? Той ще бъде друг човек. Да, за фигурата на главния прокурор. Говорим за фигурата чисто. Днес се случиха разпитите на Бойко Борисов по две знакови дела, по едно и също време, но защо се активираха, след като години наред бяха държани така с този израз на трупчета? Отговор е в самия въпрос. Това не трябва да съществува. Ако това разследване е текло толкова време, аз лично бих проверил защо прокурора, който го е ръководи или следовател, или група прокурора и група следователи, точно в момента се решили да предприемат тези следствени действия. А те са задължителни. Никой не може да откаже да бъде разпитан. Аз от друга страна не мога да приема демонстрации пред сградата и да се скандират имена. Човек, всеки трябва да бъде разпитван, ако има какво да бъде разпитван. Но трябва да се види от кога това дело, да кажем, е на този етап на разследване и защо точно в този момент всъщност се налага този разпит. Това е за мен малко демонстративно. И съвсем накратко, очаквате ли още да има още искания за такива и така прокурорска активност за такъв тип дела, други изоставени във времето? Аз много се надявам, че колегите, бившите ми колеги от прокуратурата са работили по съвест и по закон и винаги, когато са стигнали до някакъв извод по отношение на дадено лице, дали е виновно или не, са повдигали обвинения, искали си имунитети, а не да са чакали нещо да се случи напред във времето. Абсурдно е, примерно, дело за мен от 16-та година или от 11-та година в момента да се повдигат обвинения. Какво са правили до момента? От друга страна, абсурдно е някои хора да се мислят, че са вън от закона и че не подлежат на наказателно преследване. Всеки човек в републиката, ако извършил престъпление, ще си понесе отговорността, когато съдът реши. Това е. Добре, благодарим ви за това участие в BTV новините. Така се разделяме. Приятна вечер с BTV.